око, карай надясно. Хора сме, нека доброто ни да сториме. Да празнуваме, да се налудуваме. Ето ме готова да сгреша, само ме обича. Няма се спец, и тя да се люби. Що така бе? Смажете, обичам те. Нощи 7 дни, пей сърцете. Чуйте, но. Нощи 7 дни, пей сърцете. Чуйте, но. Вместо устните, очите ще говорят. Сингарела. Грях ли е? 14 потенциални хита на аудиокасета. Ай, يلا خلص راح لي افتحوا لا افتحوا لي. На легендата Кондио. Класика, актуални. Новия албум на сръбската легенда Драган Колич Кеб.